mention of Mr. Keel there, but I'll let this one slide. They like basketball, soccer. Stavki te na zrenčukovije dresing. Зрен листни цели на лук. И ще взема лимона. Ще използвам един два лимона. Се подготвяме за балет. Малък снак преди балет. От едното място на другото, от едната стая в другата. Да видим бажурите днес. Трябваше да ги оправя, тъй като толкова са станали тежки. И аз вчера само ги подкрепих набързо. Вчера на дъжда бяха се затворили. И днес как са се отворили. Но са толкова тежки. Сега тези ще трябва да ги подкрепим. Отново с мен. Погледнете какъв разкош. Сега ще се погрижа за това. Показах ви какъв ще бъде моят дресинг. А това, какво ще го направя? Ще измия кейла и ще го завия в кърпа, ще го подготвя, ще го оставя в хладилника така, да е готов и за утре, ще си оставя за тази вечер. Това, което правя, много е важно да се почистват зеленолистните, това, което правя аз, е отделям ето тази част на листата, когато го приготвям, ето тази част на листата. След това махам по-дебелата част, измивам обстойно ето тези листа и в последствие си измивам по-дебелите. Тъй като по този начин листото по-лесно се почиства. Ниско калорична храна, богата на минерали, полезна храна. Най-важното е, че е ниско калорична. Защото понякога, напоследък особено, както се говори за... Аз направо сега ще си го направя. Секунда само да се взема големи купи. Ето така, сега в две големи купи. Тази купа за стъблата, за да не се пръскат наляво и надясно. А иначе за листата, направо си ги правя на връзка. Ето по този начин ги... Ще ги обработя. Погледнете какво листо. При мен е купон, едното дете прави балет. Мия с нейен приятел току-що приключиха Dryland, което е тренировките по плуване, гимнастиките, които правят. И сега ще побързам и ще споделя накратичко това, което ми минава през ум. Си вземе максимално нутриентите през деня, но да внимаваме с калориите. И какво имам предвид? Да внимаваме за това колко ни обработя на храната, как ни обработя на храната, какво е добавено към храната. Защото понякога трябва да сме по-съзнателни за това преработената храна има много токсини, много пестициди. Но калоричността на храната е нещото, което е свързано с и теглото. Ако искаме да редуцираме тегло, по идеята е да се подлагаш на диета и да ограничиш някои от макрогрупите, било то протеини или въглехидрати или мазнини, може да има краткосрочен ефект, но не знаеш никога кога е. Дългосрочен ефект няма, тъй като се възстановява теглото. А и без ограничения можеш да постигнеш загуба на тегло
без ограничения, само с ето това, с по-целесообразно консумиране на калории, да постигнеш загуба на тегло малко по-бавно, но по-гарантирано. Идеята не да се ограничават необходимите макрогрупи, всичките ни елементи, мазнини, протеини, въглехидрати. Идеята е по-умно с калории, тъй като всяка храна има и въглехидратите, и протеините, и мазнините, с изключение на месото и олиото. Месото има мазнини и протеини, а олиото е само мазнини. И в зависимост от това колко калории се консумират, колко калории се консумират, тялото използва първо въглехидратите, след което мазнините. И всичко, което на нас ни идва в повече, било то под формата на въглехидрати, протеини, мазнини, тялото се запасява. Ако са ни повече въглехидратите и протеините, също те се превръщат на мазнини. Това е по-умно и с пълно с калориите. Това имам предвид. Наблягайте на полезните, необработени плодове и зеленчуци. Пълничко с плодовете. И най-вече на богатата на хлорофил, нискокалорична, богата на минерали, зеленолистни храна. Тъй като това е нещо, което на нас ни гарантира максимален прием на нутриенти, за да покрием хранителните си нужди всеки ден. Това е за кейла, сега ще измия тази част много бързо, а тези, както предходното видео, по същия начин нямам никаква идея заложена за това какво ще се случи, но те могат да се направят и на супа. Щом имаме в къщи цели на морков и чесън, може да стане добро ориенталско ястие. А тази рукула, ще ви покажа, тази цветна рукула, само така я измивам. Тя е толкова нежна и почиствам коренчетата. Ето това. Всичко останало не отделям. Само на кейла. И когато станат, примерно, блохарчетата, също стъблата са доста горчиви. Но на рукулата, това, знаете ли, за мен е подправка за салата, защото ситно нарязана, тя е толкова финна, колкото магданоз и кориандър. Поне тази бейби рукулата, която при мен е на ниво бейби рукула. Но така се получи, защото разсада, който се направи, прекалено много стана разсад на малко пространство и сега, когато стигне до това, до този растеж, само секунда, че се разпада, до този растеж тя се вади, за да освободим пространство за другите. Затова е така. Това отива за салата. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа кое ще се обработи за основно ястие, кое за дресинг и кое за подправка към основното ястие. Секундичка. Дресингът от ето тези зеленолистни, цели на лук, и мъничко кейл с лимон. Това ще бъде основното ястие. Подправката към основното ястие. А това ще включа в дресинга. За това си мисля за ентусиастите, които искат да влязат във форма на оптимално тегло, каквото и да е това за тях. Вместо да се изключва някой от... да се изключат мазнините, въглехидратите или протеините, могат да се нагласят процентите. Съблюдавайте за това. Да сте по-умни с начина, по който консумирате храната си. Също тази храна е богата на вода и фибри, които нямат калории, но са ни също важни за едно оптимално хранене. Ако искаме да редуцираме теглото от богата на вода и фибри храна, която е нискокалорична. Но за нас това е пребиотика, нещо, което на нас ни помага. Секунда само. Сега ще си почистя и рукулата в ето това. Да махна коренчетата. За нискокалоричната храна по този начин.
И богатата на вода и фибри, казвам отново, тъй като във вода фибрите са ни пребиотика. Нещо, с което добрата бактерия се храни, т.е. е важен компонент от здравословното хранене. Вместо да се ограничават групите, да се ограничават необходимите и жизненно важни макроелементи, тъй като всички те са важни. Освен да сме целесъобразни с калориите, вижте как го правим по този начин. Ето така. Сега ще го събера и всичко това ще го сложа в ето тази купа. И в последствие ще ми е по-лесно с ножчета на дъската, за да го отрежа от тук. Когато го е брала майка и нямам съмнение за това, че е откъснато нещо друго, но това е изцяло от зеленчуковата градина, така че няма как да е попаднало нещо друго. По принцип, когато, тъй като магданоза ни е навсякъде в момента, вятъра го пренася и понякога, когато си харесвам хубав магданоз, но е от нестандартно място, излязо някъде от камъните и аз го проверявам. Вижте сега колко бързо ще се оправят нещата, особено ако не приказвам, аз искам да споделя. За това да не се отказваме, а за това да нагласяме, да сме по-умни с калориите, да нагласяме. Ако има диета, която да е по-високо въглехидратна, но има диета, която да е по-ниско въглехидратна. Също има диета в средно ниво, в която имаме комбинация с по-високо захарни плодове и по-ниско захарни плодове. Има диета, която може да е на 80% сурова храна и 20% готвена храна. И така да се получи една смесица от всички тези неща на момента, каквото ни трябва. Готово! Ето така. Останаха още едно-две листенца, но те може да попаднат и в дресинга. Ето така. Та-дам! Кратко включване и напомнене за това да не се отказваме, а да нагласяме. Да нагласяме диетата си. Спрямо нуждите и спрямо за това какво искаме да постигнем на момента. И всичко това е когато наблягаме на по-съзнателно с калориите, на по-нискокалоричната храна и съблюдаваме за въглехидратите, протеините и мазнините в храната. Нагласяме ги спрямо нуждите ни. И една част от зеленолистните да оставя за това да ми е за утре. Да имам нещо под ръка, което да е по най-бързият начин за приготвяне на нещо. Или зелена супа, тъй като имам лук и мога да направя бързо да блендирам зелена супа. Ето колко цели не ми трябва, за да направя борито на зелената супа. Дори само за салата мога да направя малко дресинг от целината и да направя салата от кейла. Само да блендирам кейла на салата. Нямам идея за какво ще се използва утре, но ето така ще съм с едно нещо напред. Това също е и подготовка на храната ми. Ще оставя в хладилника моя букет от зеленолистни. Това също е подготовка на предварителна подготовка на суровата храна. Дали ще го използвам за супа, тъй като това мога да го добавя към нещо по-течно, да направя още целина с вода и лимон и да добавя ето тези зеленолистни. Това са по-твърдите стъблата и по-грубите листа на кейл. Рукула, има целина, морков. Нещата, които ви показах за блендиране, за дресинг, има малко лук. Сега ще сложа и прясно нарязани подправки. Имам предвид босилек, риган, които ще оставя ето така. Това на нас ни помага предварително приготвени зеленолистни. Също ще ни подпомогне в забързаното ежедневие или когато трябва суровата храна да се случи между другото. Предварително приготвени, блендирани, зеленолистни или сито нарязани. Плюс тези, които имам оставени в кърпа за Вити, които ви показах. Тя, които набрахме от последната разходка. Красоти! Не знам дали чувате децата навън. У нас е голям купан. Руколата оставам така накисната във вода, на бар плота. Ще е готова за утре, ситно нарязана към вече готовите, измитите и приготвени зеленолистни. Това също са брендирани зеленолистни, в които ви показах какво има зеленчуковия дресинг, но добавих малко тахан, лимон и вода. Това се случва на терасата.
Но искам да ви кажа, че марулите тук им е прекалено горещо. Започна да им става прекалено горещо и така им пожълчават леко листата и затова сега ги трансферираме долу, където направихме расата. Ще бъде моето ястие, блендирани зеленчуци и сега ще си нарежем кула като подправка. Ето това се получи. Сега ще си нарежа рукулата като завършек на идеята за внимаването, за калоричността на храната, за това как нагласяме нещата спрямо нашите хранителни нужди, въобще индивидуалната нагласа. Тъй като при толкова много информация, която се публикува и в повечето случаи конфликтна информация, понякога е трудно да отсеем или как да знаем къде точно е истината за това. А и отделно, ако за някой нещо работи, за друг може да не работи на 100% или въобще да не работи. Затова друга здравословна стратегия е да си гъвкав. Да си гъвкав, тъй като това, което доставаш основните принципи. Това, което за някой е норма, в основата за теб може да е подправката. Всичко е в баланс и това да нагласим нещата да работят за нас. Моето ястие, моето зелено ястие. Блендирани зеленчуци и нарязани, ситно нарязани зеленчуци. За някой това може да е много лека храна. Може да се добавят още мазнини към това. Няма никакъв проблем да се сложи лъжица лелено семе или чия семена. Конопено семе. Няма проблем да се направи калоричен, по-калоричен дресинг с хранителна мая, ако трябва дори зехтин, ако за някой е прекалено, да се довкуси и лимон. Хранителна мая, зехтин, лимон. Някой може само хранителна мая, тъй като аз не ползвам толкова хранителна мая. Някой може да вкуси с по-мазен дресинг, направен от ядки или дресинг от семена. Защо не? Тиквено семе с лимон. Аз в момента нямам тиквено семе. Много опции и за това да сме гъвкави е важна стратегия, която да помогне и за най-малката промяна. Здравословна промяна.